планиране на бременност и фолиева киселина. Много пъти вече съм записвала видеа на тази тема, колко е важно фолиевата киселина за зачеването и по време на бременността. Но реално само приемането на фолиева киселина не е достатъчно, ако вашият фолатен цикъл е нарушен. За да бъдем здрави, тялото ни не трябва да изпитва дефицит, недостиг на хранителни вещества. Едно от тези важни вещества е метионинът. Метионинът е аминокиселина, която предпазва всички клетки от увреждания и има положителен ефект върху имунитета и съответно стимулира образуването на здрава хрущялна тъкан. Недостигът му води до отоци, атеросклероза, косопат, безсъние, дори психични разстройства. Получаваме част от метионина от нашата храна. Той може да се набави чрез говеждо месо, пуешко, пилешко, свинско, пармезан, яйца, ядки, кисело мляко, боб, сусам, тиква. Но освен това, метионинът се образува и вътре в нашето тяло. Той се синтезира от хомоцистеин под въздействието на ензими, които включват метилфолат, активната форма на фолиевата киселина. Самият цикъл на превръщане на хомоцистеина в метионин се нарича фолатен цикъл. Нарушаването на този фолатен цикъл води до натрупване на хомоцистеин. В големи количества хомоцистеинът е токсичен за организма. При бременни жени това може да доведе до нарушаване на образуването на мозъка и гръбначния стълб на плода и да наруши образуването и функционирането на плацентата, да причини забавяне на развитието. Всичко това може да се случи, ако фолатният цикъл не работи добре. Какви са причините за нарушаване на фолатния цикъл? Основно две – генетични дефекти на ензимите или пък просто липса на фолиева киселина или по-скоро нейната активна форма. Защото ако имате проблеми с бременността и имате повишени нива на хомоцистеин, може да имате сърдечно-съдови заболявания или да сте имали някаква тромбоза. Трябва да изследвате задължително гените на фолатният си цикъл. Може би коренът се дължи и проблемът всъщност е в тях. И да, относно приема на фолиева киселина, когато приемате обикновена фолиева киселина, тя също се подлага на действието на ензими и се превръща в нейната активна форма – метилфолат. Но ако тези ензими не работят добре, усвояването на фолиевата киселина намалява и за да се избегне това и гарантирано да осигурите на организма си достатъчно фолати, аз лично препоръчвам да приемате активната форма на фолиевата киселина, а именно метилфолат. Пожелавам ви една прекрасна и лека бременност. А ако искате още съвети, свързани с това как да бременеете красиви и абсолютно да родите без проблем едно здраво и прекрасно бебенце, потърсете моята книга "Клетъчно хранене по време на бременност". Чао!